Под белите облаци вали снегът. Не се виждат нито белите облаци, нито снегът, нито блясъкът и изтодът на земята. Един самотен мъж се спуска на ски. Снегът вали, вали, докато мъжът изчезва и отново става невидим. Арт. 6, 7 и 17 февруари. Сатиричен театър. Алеко Константинов. 19:30 часа. София ще казваш ли?